второ заседание на Висшия съдебен съвет за предсрочното освобождаване на Иван Гешев от поста му главен прокурор. Гешев дойде минути преди началото на заседанието. И ще кажа, че вярвам в колегите си, в съдебната власт, членовете на ВСС, че няма да влезат в политическия график. Графика може би на Делян Пеевски и на Бойко Борисов. Работа на Висшия съдебен съвет е да им противостои и да ги отстранява. Според заместникът на главния прокурор Даниела Машева, на 15 май преди пресконференцията си, Гешев е бил, цитирам, с изменено лице и е излъчвал обида. Емоционалното му състояние се промени, защото първоначално той се отнесе, нали ви казвам, твърде хладно с всеки от нас, като ни каза: здравейте, влизайте, това не е типична реакция при други срещи.